трябва ли да разкажа цялата си история на психолога? Много често на първите една, две, три сесии клиентите буквално се напъват да разкажат възможно най-много и да разказват, и да разказват. Да, обаче какво се случва в тези сесии? Хората казват информация основно на фактологично ниво. Когато бях на толкова, баща ми, майка ми направиха това и това, изоставиха ме, изпратиха ме при баба ми, но това на мен като психолог не ми дава абсолютно никаква информация. Защото едно и също събитие от различните хора може да бъде възприето по различен начин. И това дали вие имате травма от това събитие много зависи от вашите преживявания, от това как вие сте го възприели, как вие сте се чувствали, как са ви го обяснили това нещо, което се случва и от много други компоненти. Така че това, към което ще ви насоча е да не се опитвате да разкажете на психолога всичко, всичко, всичко. Няма нужда, освен ако не сте помолени от специалиста за това. Опитайте се да се фокусирате върху настоящите, належащите теми и постепенно ще излизат и тези неща от миналото и ще може да ги работим. Защото когато имаме едно море от информация, тогава е много трудно да изберем тема за работа. Тогава и за вас, и за психолога ще е трудно да се фокусирате и да изберете темата, която в момента е най-значима, най-важна и най-належаща. Аз съм Габриела и съм психолог за още тънкости от областта на психологията. Ме последвай!